Труп на млада жена беше намерен в центъра на София. Тялото се е намирало в изоставена постройка и е било покрито с сняг. На мястото е имало огромен брой игли и спринцовки. 31-годишната жена е криминално проявена, регистрирана е за кражби и притежание на наркотици. При огледа криминалистите не са открили следи от насилие. Ръцете на починалата са били... В България 13 на всеки 1000 души са пристрастени към хероина. Тази зависимост убива. Тя зачерква живота предимно на млади хора, изкушили се да опитат дрогата. Няма семейство, което да е застраховано от това да се случи. Някой в семейството да бъде с зависимост. Много от нас не искат да понасят болката и в този смисъл винаги ще има хора, които искат да бягат с болката по някакъв начин. Аз съм имал много трудно детство като цяло. Трудно, казвам го без да се оплаквам, не искам да ме съжаляват. Когато съм тъжна, когато нещо емоционално не се чувствам добре, като употребявам, просто притъпявам тези емоции и си мисля, че по този начин си се успокоявам, че си помагам. Последните 2-3 години почнах всеки ден. Не можех да стана и да направя каквото и да е от ежедневието си без наркотика. И става много страшно. Истории като тези вероятно се случват всеки ден някъде край нас. Истории, които не виждаме, но те са там, независимо дали затваряме очите си, защото е по-лесно да не ги видим. Наркозависимият човек няма пол, раса, възраст и професия. Той може да бъде всеки. Близо половината от наркозависимите намират сили в себе си да се борят. Когато бях на 26, сега че бях достигнал дъното, бях разпродал всички така по-хубави вещи, които имах. Нямах никакви приятели. Просто бях стигнал едно такова дъно, което е отвращаващо. И точно за това, че съм се отвратил, мисля вече да погледна малко по различен начин на нещата. Труден път, в който се нуждаят от подкрепа. Държавата им отговаря така. Ние нямаме като функция заложено да извършваме лечение или психосоциална рехабилитация. Нашата функция е в това ние да бъдем експерти, ние да събираме, да даваме информация, да анализираме и да предлагаме на останалите структури в държавата какви мерки трябва да бъдат взимани, за да се подобри самата система за лечение на зависимост. Единственото място, в което работят специалисти, които знаят от какво се нуждаят пристрастените към вещества хора, са центровете за лечение на наркозависимости, известни като наркокомуни. Престоят в тях се заплаща, ако родителите на наркоманите все още вярват в тях. И понякога всъщност се оказва, че човек трябва да премине по-кратко лечение, защото няма как това нещо да се случи от финансова гледна точка. Даже едно лице да е здравно осигурено, то да си плаща здравните осигуровки, то не може да разчита, че за това, че си е плащал здравните осигуровки, може да получи безплатно лечение, тъй като не е свързано това, здравните осигуровки не са свързани с лечението на зависими пациенти. Влизайки в село Бракьовци, табела няма да видите. Тук е място за изгубени, които са дошли да намерят себе си отново. Терапевтична общност Феникс е създадена през 2001 година с помощта на чуждестранно финансиране. В бившето селско училище днес живеят около 30 младежи. Те опитват да открият път без дрогата. Ежедневният им режим е строг и прецизно организиран. За някои все още е трудно да покажат лицата си, защото не са сигурни, че обществото ще ги приеме вече. Тук съм вече от 9 месеца. Доста плача на моменти, доста се усмихвам. Тук е защитена среда. Общо взето хората стават приятели, ставаме един кръг от хора, които си помагаме.
Навънка в живота не е така. Всеки човек знае, че дали е на работа, дали в университета, дали има всякакви хора, там няма такава помощ. Трябва да познаеш себе си наистина по новия начин, наистина да разбереш какъв човек си, защото наркотици си правят много различен човек, много безотговорен, изобщо мислиш само за себе си и за него. Тук в къщата има една точка от философията, че това, което ни е трудно, е това, което ни помага. Много често съм си мислила, че не е така, но това е най-хубавото нещо и най-истинското. Че това, което ми е трудно, е това, което ми помага и даже вече обичам да ми е трудно, а не да бягам от него. Създадена с чужда помощ, общност Феникс продължава да черпи от опита на местата за лечение на наркозависимости в чужбина, предимно от страни като Англия. Най-голямата разлика между тях и България е начина, по който обществеността приема проблема на зависимите. Има много възможности за наркозависимите да се включат в програми и да полагат доброволен труд. Има варианти за наемане на работа. Има местни служби, които имат отношение към нас и финансирането на лечението въобще не стои като въпрос пред нас. Мисля, че тук е доста различно. Нещата са по-трудни, а зависимите са много изолирани. Когато дойде краят на програмата, създаваме групи от 2-3 души. Излизайки навън, те се грижат един за друг и разговарят, защото те са наясно с емоциите на останалите. Ние извършваме наблюдения върху тях. Правим сбирки веднъж седмично, за да следим развитието им навън. Тези хора имат шанс отново да станат пълноправни граждани, които работят и плащат данъци. Ние се сблъскваме с един много основен проблем. Т.е. ние научаваме резидентите на някакви умения, които след това те трябва да тестват в една реалност, която не е готова да ги приеме. Едно общество, което смята, че няма нищо общо с техните проблеми. Първите хора, които показват на младежите, че отново някой вярва в тях, са техните съседи в селото. Уважават ме и винаги сутрин, като им носи млеко, питат: как си, бабо Павлинче, добре ли си? Преди години ни почина една крава тук и те дойдоха всичките и ми помогнаха да я изтеглят. Изваредно добри деца. Изваредно. Учени деца за мене. Има, които не са наркомани, много по-лоши са към тебе, че се отнесат. Според тебе, кой е виновен, че децата почват да взимат наркотици? Тия дека си правят пари, пиле, хотели. Тия са виновни. Дилърите дека им дават. Това са виновни. Да, и нема закон за тия, които им дават. И я имам внучета. Откъде знам кой кога че им подаде такова? След срещата с хора, които се опитват да скъсат завинаги с наркотиците, човек се пита, при толкова много тъмнина и болка, останало ли е място за мечти? Трудно ми е, много ми е трудно, но знам, че не е невъзможно. Имам страшно голямо желание. Аз имам сестра, тя е по-малка, на 21. И имам също и брат, който е на 17 години. Много ми липсват. Имах си приятелка много сериозна, с която в последствие се сгодих, като се продрусах и тя каза, че не иска да има нищо общо с мене. Много я обичах. Вече като че ли съм забравил как съм я обичал, обаче. Вече не я обичам. Като се замисля, че доста години съм ги пропуснала, въобще не сме имали никаква комуникация, никакви нормални разговори, никакви човешки отношения. Това, което би трябвало да се срамувам, е било това, което съм правил навън до сега. И начина по който, състоянията, в които съм го правил. Това би трябвало да е нещото, което да ме докарало до някакво такова състояние на срам. А това, че се лекувам, по-скоро трябва да съм горд с това нещо. Човек греши. В това, че си живее в собствения свят, без да се оглежда наоколо какво става. Почвам да вярвам в себе си и да се чувствам жива. Най-трудното е това – да повярваш в себе си, след като си предал всички, дори собствения си живот. За сега центровете за рехабилитация на зависими са местата, където може да бъде получена помощ. Те са ограничен брой. Държавата стои на страна. Обществото не вижда и не чува. Докато това е така, тези, които са попаднали в клопката на дрогата, ще се борят поединично. Някои от тях ще успеят,
други ще влязат в черната статистика. Промяната на тази действителност започва от нас.